Здравейте хора, аз съм моите беготини и добре дошли в днешния клип, където правим 10 дуспи на 7 метрова врата. Ето, днес се намираме на стадион Ивайловград. Оператора може да покаже стадиона. И така хора, сега направо започваме с 10 дуспи и да видим колко ще вкараме на тази голяма врата. Първата я вкарам. Още една. Как я? Имаме още 7 дуспи. 8 дуспи. Сега бия трета. И петата вкара 3 от 3. Да ви кажа, че аз никога не съм бил на такава врата и вратата е малко странна. Четвърта. И четвъртата е вкарала. Наша врата е... Сега другите ги фащат. Стадиона хора не е в много добри условия, защото е каво и трибата не е хубава. Но все пак, пета. И петата е стъгла хора. Очаквам катая в ден толкова. През това време аз мога да кажа едно. Абонирайте се за канала Замска Монстра. Молите по един лайк. Напишете коментар. Това видео, както казах, е по-кратко, защото нямаме много време. Шеста. Шеста хора. Гол! Дуспа номер 7. Сега съм изтъгла само една. Още една дуспа. Имам 6 от 7. Тази ще е хубава хора за вас. Искам да насочава неща. Още 8, 9, 9 и 10 остана на бия. Изпуснал съм 2. Дуспа номер 9. И тя е сега. И последната дуспа. Дуспа номер 10. Сега съм 3. Искам да ви благодаря, че гледахте това видео. Надявам се това да ви е харесало. Както виждате, условията не са добри, но все пак успяхме да снимаме това хубаво видео. Ако се чудите защо не съм стара загора, защото съм на почивка тук. И общо взето, да, надявам се клипът да ви е харесал. Може да се абонирате за Замска Монстра, да дадете по един палец, да коментирате и да, това е.